захарния бомбон ще ви приготвим най-вкусните вълшебни снежни бомбони. Мери, хайде идвай тук, бързо, бързо да покажем как се приготвят от нашите вълшебни коледни снежни бомбони. Готова ли си да ми помагаш, Мери? Да! Обаче, Мери, така без престилки май ще си нацапаме рокличките. Да, ще ги нацапаме. Какво трябва да си сложим? Сега Мери ще ви покажа как си ги приготвиме. Първо показваме, а след това ги и правим заедно. Нали така, Мери? Да. Няма сега да сложим тази престилка, за да не нацапаме красивата ти рокличка. Престилката е поставена. Мери, а дали да не сложим специалната готарска шапка, с която приготвиш най-вкусните бомбони? Да. Да сложим ли, Мери? Да. Трябва да махнем сега твоето любимо венче, за да поставим и твоята специална вълшебна шапчица, с която правиш най-вкусните бомбонки, Мери, нали така? Да! Ама че си красива с нея. Така, сега трябва да разкажем какви продукти сме подготвили. Какво си имаме тук? Я ми кажи това какво е. Бисквит. Да, това са едни вкусни бисквити, които трябва да наструшим на много ситничко. След това сме си подготвили тук малко. Какво е това, Мери? Масълце. За да се слепят хубаво нашите бисквитки и да ги направим в едни хубави кръгли формички. Също така сме приготвили и малко какао да вкусим бисквитките и също малко пудра захар за сладичко и от нашия вълшебен сняг за завършек. Но все още има време до него. Мери, обаче, за да ни станат наистина много вълшебни нашите снежни бомбонки, не може без напитки. Какво ще си пием, Мери? Имаме ли напитки? Да! Имаме, тук сме си приготвили от нашите вълшебни вкусни напитки мляко с какао. Хайде на здраве, Мери! Добре. Хоп! Дън! Браво! Чакай, Мери! Не сме сложили от най-вълшебното нещо. Нека да оставим долу тези чашки, за да си сложим и какво? Любимата сметана! Я да видим сега дали ще напълним чашка. Сметаната излетя! Я да видим сега на мен да си сложи ли? Да. Разбира се, че на мен трябва да си сложа. Хоп! Готова? Хайде, време е наистина да си кажем дзън и да си... Нацапали се, няма нищо. Сега ще се цапаме много, Мери. Хайде да си кажем на здраве. Да си разбъркаме добре. Я да видим какво сме си приготвили. Готова ли си, Мери? Да. Ще си отпиеме ли? Да. Малко. Вкусна ли? Да. Добре, хайде сега да си оставим за после и да започваме с приготовленията. Мери, така ще ти удобно ли или трябва да седнеш? Ще да седна. Добре, Мери, седни. Взимаме си първо една бисквитка и започваме да я трошим с пръст. Виж, Мери, ти там си имаш твои бисквитки. Не взимай от моите бисквитки. Ти искаш да си направиш повече сладки от мен, Майя? Не. Добре. И започваме да ги трошиме на много ситно. Мери, трошим. Мачкаме ги с ръчичките и с пръстчетата. Трошим ги. Браво, Мери. Така, с тази малката сега ще си сложим малко на сърцето. Започваме ето така на сърцето, да попърваме, да натискаме бисквитките върху него с разбъркването и на твоите. Благодаря, госпожо Коледа. Моля, Мери. Винаги може да разчиташ на моята помощ. Все пак ти си ми любимата внучка. Много вкусно. Това е много вкусно, което си ми приготвила. Да, казах ти, това е моят най-вълшебен специалитет, с който топля винаги премръзналите ръчички на дядо Коледа. Защото знаеш, в коледната нощ той колко далеч пътува, за да разнесе подаръците на всички добри деца. И когато се прибере вкъщи, винаги ръчичките са много измръзнали и обича да си пие от моята специалитет на битката на коледните. И когато са ти вълнуват, са били добри ръчички. Да. Сега, Мери, ще си сложим и малко какао. Ето така, хоп, за да съвсем мъничко, за да засилим вкуса на какаото вътре в нашите вълшебни бомбонки. А бомбонките трябва да са много сладки, Мери, нали? Да. Затова и аз обичам да си слагам сладичко, слагаме и ето така от тази пудра захар, която прилича на пулкъв сняг, нали така? Да. Искаш ли ти да се поръстиш сама? Да. Ето, заповядай. Аз ще си разбъркам бомбонките и започваме с най-важната част.
бомбонка. Така. И сега е време тази бомбонка да заприлича на истинска снежна топчица. А как ще заприлича на снежна топчица, Мери? Като я сложим в малко снежец. Вълшебен сняг. Виж колко вълшебен сняг сме тук. Чакай, ще така ще го направим. Отварваме хубаво. Ето така, Мери. Поставяме по една салфетчица тук. Ето така в нашата купичка. И върху салфетката ще си поставим нашата. Ето, че коледната бъркотия е пълна. Пълно с бисквити, размазано масло, сметана, но пък ние с Мери сме много щастливи, защото успяхме да си направим най-вълшебните снежни бомбони. След малко ще ви ги покажем подредени, хубави и ще видите дали добре сме се справили и отблизо. А сега ви пожелаваме едно весело и много вълшебно посрещане на коледните празници. Заредете се с много настроение и нови срещи. И не забравяйте, че условието е една усмивка и всички чудеса ще ви се случат, нали така, Мери? Да! Хайде да кажем чао с нашите сладки вкусни ръчички. Чао! Ho, ho, ho! Merry Christmas!